Здравейте хора! Аз съм Юрий и днес съм тук с едно видео за играта Brawl Stars. Това не е Brawl Stars, а пак за Brawl Stars. Защото виждате какво е видео. И се върнах най-накрая в профила. Като не ме кефи. Надявам се това видео да е интересно. Ако е така, може да се абонирате за канала. И в момента съм мега радостен, защото имам аккаунта, който няма кефи. Добре, ще играем Soul Showdown. Но най-накрая си върнах стария профил, който е много персонално кефи и много ме радва. Ние почнахме ли бе? Да знаете, че нямам скина на Бул, просто нали да, така е направено. Да го имам. Чете си използвам супер да бягам, защото съм с 5 пауъръпа и веднага ме видях. Добре, че има такова хелтащо. О, здрасти, Дарио! Леон! Си викам, Леон, край. Спари ми здравето. Още 7 ранг. Тук има руснак. Той... Нищо. Но се радвам, че си върнах акаунта в Brawl Stars. Просто доста е силен. Окей. Дъмпинг Дарил. Хора. Много съм радостен, че си върнах акаунта на Brawl Stars. Смисъл, това е много яко. Бях си го бъгнал някак си. Но ме кефи просто. Сега гледаме да как ме купи. О, гледах какво салто направи. Зрители, аз съм Бул. Ако искате да се абонирате, ако искате още от 5, се абонирайте за канала да мира. Чукте и Бул. Ама и тук има колт. О, пиша! Ела, да, ела, Роза. Розалинда. Това видео ще бъде кратко, просто да кажа, че съм още. Така, ела. Showdown. Бате, то как се очаква да го бия? Окей. Да, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се ви е харесало. Ако така може да дадете лайк и да се абонирате за канала. Моля да се абонирате. Извинявам се, тук стана лека грешка.
само да го скрия. И скоро върнах се в хака. Това е на истинската, просто не се лъжете. О, има един квест. Вие ще ви покажа, че това наистина не е истина. Това нали не е моя акаунт. Нали, буквално това е хак. Само... Ето хора. И сега ще се върна в хака. И така ще взето стават нещата и само да зареди да... What? Това нали е хака. Казва се Brawl Stars. Аз съм си изтрил истинската, но... What? Защо ми бъгва? Окей. Good job. No, let's go then. Тън-тън. И мога по всяко време да си влезна в акаунта. Кея се кръста и аз си мислим име. Добре. Често е само да съкратя битката. Те хора съкрати го, защото просто... Как се писва? Тук има някакви неща. Те хора още взето това нали си от хака. Показва ви самия хак и как може да го направите, нали? Отивате ето тук и трябва да цъкнете ето това Connect Supercell ID и така си върнете на акаунта. Въобще зато това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесва. Ако така може да се абонирате за канала, като си включите и камбанката за да получавате известия. И дайте лайк на видеото. И това беше всичко от мен. И бай бай.